anybody knows that the people have the power. All we have to do is awaken the power in the people. The people are unaware. It's like they're not educated to realize that they have power. They put the politicians in power, but the system is so geared that everybody believes that just the father will fix everything. The father being the government. Government will fix everything. It is all government's fault. You know, shake your fist at the government. Well, we are the government. The people are the government, and the people have the power, but we must try and make them aware of this. Здрасти, брат, много ми е драго. Не знам ти, който гледаш този клип, дали се чувстваш пораснал или непораснал, или зрял или презрял, но със сигурност има много начини, по които можеш да различиш зрелия от незрелия човек. Аз така съм ги сбил в 10 черти, топ 10 знака, че порастваш. Истината е, че ти не ставаш зрял на 20, на 50, на 70 или на 130. Срещал съм хора, които се държат незряло и на 40. Както и тотални деца, които пък са много по-лав час от възрастните. Много искам да уточня обаче, че тук става дума за емоционалната зрялост, а не да се съди по ежедневното лигаване, което е част от играта, наречена YouTube. Та така, топ 10 знака, че порастваш. Почваш да прощаваш лесно. Джим Кери казва: Compassion is the currency that leads to true wealth. Аз като дете, големи средни, голямо супене, тръшкане, то общо взето всеки сигурно е било така. Но всъщност кому е нужно това? Толкова е кратък живота да таиш някакви ниски енергии в себе си. Включително чувства като омраза, неприязан. Това са толкова ниски енергии, те съдържат едни честоти, които само могат да те дърпат надолу, нищо друго. Ако трябва да съм честен сега и да кажа кога бях истински нещастен в живота, това беше момента, в който не можех да простя на дадена жена, че не иска да е с мен. Голям праз като не иска, той има хиляди жени още, чакай, милиарди даже, буквално милиарди жени има, има и животни сега. Всеки който както, не знам. Започваш да обсъждаш идеи, а не хора. Какво важно има в това кой кирлив футболист с коя кирлива манекенка се е легнал? Толкова ли ти е важно, особено ако си от малък град, да огледаш толкова детайлно проклетите джанти на колата, която демонстративно спира пред заведението? А този с джантите, ма така хубаво му става да добие тая 3 секундна слава. Ама тук Джим Кери пак влиза остро. Since very early in my memory, the real thrill in my life wasn't personal recognition as much as knowing that I could affect people in a positive way and have fun doing it. But for me, living in this world will always be a game, the object of which is to create as much goodwill as possible. Животината е неизбежна и винаги всички хора ще са удумвани. Дали хорските слухове наистина толкова те засягат или е по-важно какво работиш, как работиш и защо го работиш. Поемаш отговорност за всичко, което е твое, независимо че е дело е то. Тук моят приятел от детството, доктор Дре, е много точен. Make sure that your word is the last word. That way you don't play the blame game or anything like that. If it comes out hot, it's on you. If it doesn't come out hot, it's on you. You know what I'm saying? Ма аз да ви кажа, също съм го преживявал. Години наред съм се чувствал жертва, неоценен. Ми как може да вземат този актьор, а не мен? И той е толкова по-неталантлив, толкова по-грозен от мен. Как е възможно, че на оня му провървяло, защото се мазни, защото видиш ли пак аз съм голям пич и няма да се мазня и няма да ми провърви и ще го духам. Има огромна разлика между думите вина и отговорност. Няма значение фактически кой е виновен, а кой е отговорен. Ако не вярвате на мен, поне може да се доверите на Уил Смит. It's not your fault if your partner cheated and ruined your marriage, but it is for damn sure your responsibility to figure out how to take that pain and how to overcome that and build a happy life for yourself. Вина и отговорност не вървят ръка за ръка, гадно, но факт. Когато някой има вина за мъката ти, ти искаш той или тя да страда, да си платят, да им отмъстиш. Няма да стане така обаче. Особено когато говорим за това, което ти чувстваш. Не си виновен ти, че гаджето те оставя, но е твоя отговорност да излезеш от ситуацията и да оцелееш. Не си виновен ти, че те управляват мутри и правят чадъри на други мутри за пари, но е твоя отговорност ти да се бориш за мястото, където живееш. Не си виновен ти, че националният ни отбор по футбол стърже дъното, но е твоя отговорност ти да се заканиш сексистки на психоложките му. Аз съм убеден, че тези дами възраждат сломения български дух одма. Ставаш абсолютно окей с мисълта, че може да си сам. Това вече говори за изключително сериозна емоционална стабилност, за това, че ти си абсолютно независим от присъствието или отсъствието на даден човек. И аз като повечето мъже съм срещнал много сериозна дамска некоректност спрямо мен, невъзпитано поведение, отмятания, фалшиви сигнали. Те са толкова
много тия случаи, че направо не мога ги изброя вече. Истината е, че вече започнах да развивам една самодостатъчност и абсолютно не ме интересуват. Независимо от това, че дълго време съм се борил със самотата. И сега към днешна дата какво става? Живея сам, снимам се сам, монтирам се сам. И това не ме плаши като цяло, всъщност даже започва все повече да ми харесва. Само се притеснявам това вече да не резултатира в това накрая след 20 години да си заживея сам с котки. Просто трябва да се внимава, защото човек свиква да е сам. Не се опитваш да променяш нещо, което не е в твоя контрол. Колко пъти съм се ядосал, ми що не ме взеха на този кастинг? Ми той ще предпочете някой друг. Не знам си какво бе. Я фак оф бе! Всеки път, когато ми се е случвало нещо... Всеки път... Леко беш това, бе? Да фак! Всеки път... Оцелях! Ай, живи здраве! Много често, когато съм се чувствал нещастен, винаги съм се чувствал хем нещастен, хем щастлив едновременно. И мога да ви дам прекрасен пример точно в този ред на мисли. Началото на август играх дубльор на главния актьор в много сериозна холивудска продукция тук в киноцентра Бояна. Обаче на 8-я, на 9-я ден, очевидно вече хората се изочват към друг дубльор по проста причина, че бях с няколко сантиметра по-висок от него. И братче, казват ми един снимачен ден, ми съжалявам, това ти беше последния снимачен ден до тук. И после намерили малко по дребно момче, защото в крайна сметка ти като си дубльор, те настройват осветлението според теб. Главният актьор го няма, ти отиваш там като степенка, един вид. И в момента, в който ми казват, че наистина са намерили друг и аз няма как да им свърша работа, абе честно ви казвам, много ми беше неприятно, абе имаше нещо такова, някакво хубаво усещане, че ще стане нещо друго, честно ви казвам. Не мога да обясня и наистина това е един от тези моменти в живота, когато сега с дистанцията на времето осъзнавам, че хем ми е било тъжно, хем ми е било наистина хубаво. И сега, ако исках аз нещо да променям, което е извън моя контрол, щях да отида при режисьора, братче, да му се моля, да му казвам, че аз ще приклякам, или пък да искам да повлияя на физическото здраве на другото харесва момче, не знам. Нищо подобно не съм направил. Аз съм винаги с нагласата, че така е трябвало да стане. Винаги. Нищо не ми е на всяка цена. И наистина много хубаво стана всъщност, защото веднага след тези снимки започнахме снимането на визитките за маскирания певец, шоуто, в което и в момента участвам. Дори като маскирана охрана, все пак е нещо. А това пък ми показа как се прави шоу бизнес отблизо. На пето място бих сложил факта, че ако не съдиш хората толкова лесно, със сигурност порастваш. Ставаш някак си много по-умерен в изказа си. Почваш да разбираш човека от среща, независимо, че е по някакъв начин различен от теб или прави нещо различно, той защо го прави. Допускаш някакви причини или събития, които са се случили преди вашата среща, някак си така деликатно го уважаваш, го разбираш, го толерираш. Е, примерно в гимназията бях просто смърт за чалгата. Чалгата е най-лошото нещо, което се е случило някакво на българския народ. Еми не е точно така, защото всеки може да тълкува музиката по свой собствен начин. Това, че тя уврежда мозъците на хората, не е проблем в чалгата, а е проблем на мозъците на хората, понеже аз също слушам чалга. Да, може да го правя на няколко месеца веднъж, обаче ми се случва и по никакъв начин ценностната система, която е заложена в чалгата. По някакъв начин да ми повлияе. Не си бръсна тиквата нула номер, не мисля само за пари, коли, жени и всички там битовизми в този жанр, знаете за какво става дума. Също в гимназията голям проблем имах с хората, които напускат България. Ах, родоотстъпници, как ще си оставите държавата? Еми към днешна дата аз тези хора ги разбирам напълно. Гешев е радост. Абе, ние ненормалните си оставаме тук, едните да правим клипове, други да правят схеми. Той то, брат. Предпочиташ да замълчиш, отколкото да влизаш в безсмислен спор. По принцип и да искаш, не можеш да спечелиш всяка битка, не е и нужно. Ако трябва да направя футболно сравнение, така е хубаво да си пестиш енергията, да не си изразходваш целия резервуар за първите 10 минути и после да тичаш грохнал. Много добро определение за незрялост прави и Тупак. What does immature mean to you? Immature, I did things without thinking. My actions came before thought. Things that I did, things I said, there's so many things I want to take back. Знаеш, че перфектност не съществува. А ако се преструваме на перфектни, че разбираме от всичко, че знаем всичко, че имаме всички отговори, братче, тотална връзка с реалността се губи. В момента обаче, в който ти си признаеш пред себе си, че си, примерно, тъп,
грозен, дебел, нелогичен, неорганизиран или нещо такова, ти вече имаш една надежда в себе си за сметка на огорчението. Какво ми се случи преди две седмици? Работя си аз в нощния клуб, петък вечер, идва една дама с много сериозни корекции по лицето. Очевидно се беше направила така, не само с алкохол, ми и с други истории от Менделеевата таблица. Идва и при мен и ми вика, ти знаеш ли какво е перфектност? Това между другото е абсолютно истинска история, само да кажа. И аз стоя така, чудя се, разбирам, че очевидно иска да чуе някакъв комплимент, да я кажа колко е невероятна, неземна и така нататък. Мълча, викам накрая, и ми перфектни няма. Сега вътрешно може да се повлияла, то тук на порцелана нищо не се изписа. Влезе ми зад бара и почна да ми прави едни танцувални движения, защото очевидно дамата танцорка, и ми вика само, гледай ме, виж ме. Много се беше направила като цяло. На мен чак ме е неприятно да я гледам и с абсолютния полкър фейс, брато. И викам, ти много добре знаеш, че изглеждаш привлекателно, но ти не си перфектна, просто перфектни няма. И накрая даже я и така намигнах. Маля какъв бада аз бях. Бе, каква та пикони, че ми влиза зад бара, бе, я въз. Та така да е перфектни няма. Ставаш все по-окей с това ти да покажеш слабост. Винаги в този живот нещо ще се прецаква, няма да върви наред. Тук обаче идва емоционалната зрялост, защото тя ти помага да продължиш напред и да разпознаеш правилните ходове. Да, тя ти помага да изпитваш емоциите, защото е абсолютно здравословно ние да изпитваме цялата палитра от човешки чувства, но тя просто не позволява на твоите емоции да диктуват твоя отговор. Аз ви гарантирам, че ако вашите действия бъдат продиктувани от вашите емоции, резултатът ще е пагубен. Много силно преувеличени ще са и най-много да ви донесат още повече вреда. Като цяло така идва и чисто човешкия момент ти да признаеш пред всички, че си уязвим. Да покажеш, че си уязвим е равнозначно на това ти да покажеш, че можеш и да сбъркаш, и 50 Cent дава прекрасен пример. This is watching someone else raise their hand and answer a question that they know the answer to. And that means that person deserves to be ahead of you in life because your fear of being wrong at that point is not allowing you to create your value in the workspace. И наистина на първо място бих поставил най-любимия ми знак за това, че си пораснал. Просто почваш да гледаш на някои неща от смешната страна на нещата. Хумор, брат ми! Хуморът е един от най-големите дарове, които имаме ние на тази земя. Или както казва Чаплин, ден без смях е пропилян ден. Да, със сигурност има сериозни неща, които трябва да се свършат сериозно, но ако винаги сме сериозни в този живот, ще поставим абсолютно излишно напрежение върху нас. Ти тръгваш да се справиш с напрежението, то се превръща в стрес и отиде. Аз си мисля, че е важно наред с работата и задълженията ти да си отпускаш в твоя социален кръг хора. Това не само ще те зареди напред за бъдещите перипетии, а всички знаем, че това са ни от най-хубавите моменти в живота, просто с авери да се смееш на мега големите тъпоти, брат. Толкова от мен, маняци, благодаря ви, че гледахте един по-различен епизод на канала Чефо. А ако може, цъкнете един лайк, за да поощрите моя труд. Цъкнете един сабскрайб, ако може по-често да ви изкачвам в тубата, а ако цъкнете една камбанка, просто няма да имате равни. Коментирайте отдолу дали не съм пропуснал някой знак на това, че един човек пораства. По принцип, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф, а де-факто с кейсовете на канала Чефо, в случая си крих часовника на микровълновата. Този детайл просто трябваше по някакъв оригинален начин да го замаскирам. Ще се радвам да ме подкрепите, за да ставам все по-независим и да правя все повече съдържание за вас. Мерси. Линк в описанието. Айде!